Пак ще разсъждаваме на един стих, който Бог ме води. Пак е от книгата на Исус Навиев. И направо можем да видим Исус Навиев, първа глава, третия стих. Иначе темата се казва Плати цената. Плати цената. Много пъти ние си мислим, че аз съм го казвал преди. За всяко, за повечето Божие обещания, без 2-3 може би, за всички останали трябва да има действие от наша страна. Трябва да направим нещо ние, за да може Бог да ни го даде. И стиха Исус Навиев, първа глава, третия стих. Всяко място, на което стъпи стъпалото на нозете ви, давам ви го. Според както казах на Моисей. Всяко място, на което стъпи стъпалото ви, давам ви го. В интерес на истината, в първите години на моята вяра, аз си мислех, че като стъпвам някъде и Бог ще ми го даде. И така помня, бях доста по-малък, тинейджърски години, съм ходил да обикарах така покрай хубави къщи. Викам, знам ли, Бог може да ме благослови с някакъв красив дом. Амин, амин. После исках пък, като пораснах повече, исках хубава кола да си купя. И с един приятел, викам, Бог е казал, където стъпи стъпалото ви, давам ви го. И с едно приятел, че тръгнахме и така обикаляме покрай едни коли, едно изложение имаш и се въртим така и викам, трябва да стъпя. Бог каза, ще ми го даде. После тук да ме хорим да стъпвам и интересно наистина да ви кажа, бързо ми се спукаха балоните. И слава на Бога, че там чрез един човек се ми се даде откровение чрез един Божий човек, какво ще рече, съжалявам, всяко място, където стъпи стъпалото ви, давам ви го. Интересната дума тук е стъпи. Това е на еврейски думата дарак. Думата стъпи на еврейския дарак. Ние имаме такава дума и в България, нали? Дарак. Даракчиница. Какво беше? Чепка болната. Даракчиница. Даже те, така има логика. Този инструмент, с който се чепка болната, да се казва по този начин, защото с него така, колкото съм виждал, се круха и нали, се отделя вълната. Но на еврейски думата, това е на еврейски думата е стъпи, а иначе се използва и като еврейски термин думата дарак, който все още се използва в еврейската армия и означава зареди оръжието, опани лъка. Точно това е, дори така се интересувах, официален термин е в еврейската армия, като кажеш дарак, означава зареди оръжие. И какво каза Бог на Исус Навиев? Всяко място, където стъпи кракът си, това ще рече всяко място, за което си готов да се биеш, всяко място, за което си готов да се сбориш, всяко място, за което си готов да воюваш, давам ти го. Тоест, воюването е нашата част. Воюването и биенето е от нас. Ние трябва да го направим. Твърде много християни си мислят, че поради това, че в Стария Завет Бог победи няколко битки без евреите да се бият, израелтяните, те не се биха, Бог победи битките. По времето в Стария Завет на цара Йосафат го имаш така. Бог се би, никой от израелтяните не се би. И много християни си мислят, това е формулата. Господ ще се би, аз ще стоя отстрани и ще гледам. Да не казвам думата и ще мързелувам. Но това не е формула. Формулата не е Бог да се бие вместо нас. Формулата е ние да се биеме. Тогава, когато Бог го направи, това беше, имаше специфични случаи, беше такъв. Докато в момента Бог казва, че словото си, бий се. Искаш ли да завладееш тази земя? Бий се, воювай, настъпи. Стъпалото на нозете ви, давам ви го.
воюването и боя са нашата част. Даването е от Господа. Да, Бог ни помага в боя. Той няма да ни остави. Но боят е нашата част. Докато Бог ни го дава. Какво ще рече бой? Те се биха за земя. Ние ще разгледаме и случая. Ние за какво се биеме? Бием се за земя, бием се за проблем, финансов, материален, за някакво бреме, духовно. Всеки имаме препятствия пред нас. И като дойде препятствието, какво се случва? Изпадаме в страх. Точно и старото поколение изпаднаха в подобен проблем. Изпаднаха в страх и имаха менталитет на скакалци. В много случаи ние имаме такъв менталитет. Менталитет на скакалци. Какво казаха старото поколение? Като видяха гигантите, които живееха в земята, казаха, ние видяхме еднаковите потомство и ние бяхме като скакалци пред тях. Пред тях ние изглеждахме като скакалци, такива бяхме и за тях. Тоест, както те се видяха пред големите, че те изглеждаха като скакалци, така и великаните ги виждаха тях. Защо? Защото се страхуваха. Каква беше разликата при поколението на Исус Навия? Бог им каза, бий се, изправи се срещу великаните, изправи се срещу господните врагове и се бий. Това е нашата част. Боят е нашата част, а даването е от Господа. Те имаха такъв менталитет, а трябваше да се старото поколение, докато новото, Бог им каза, бийте се, агресията е във вас, трябва да сте агресивни. Много хора казват, може би и сега си мислите, брат, ние трябва да сме агънца. Исус беше разпнат, той беше пасхалното агне. За какви бойща ни говориш? Така е, приятел, така е. Исус беше пасхалното агне, но вече не е. Ако отворим библиите си, няма да ви цитирам в момента стихове, но има стихове, където се казва, че той вече не е пасхалното агне, а той е лъвът от Давидовото племе. И ако лъвът от Давидовото племе Исус иска да изригае, чрез кого ще го направи? И чрез църквата си, чрез нас. Затова и ние трябва да имаме такъв менталитет на войници. Не менталитет на скакалци. Не като дойде болестта и доктора каже, няма шанс. И ние да се страхуваме и да казваме, това е. Къде е Бог? Явно му се скъси ръката. Явно тая болест е по-голяма. Не, точно това е да воюваш. Да се изправиш срещу проблема и да се бориш, да атакуваш, да го преминеш. Защото Господ ти дава победата. И затова е много важно как се чувстваш. Защото ако се чувстваш като... Ако се чувстваш като... Ако имаш менталитет на котка, да кажем, ако се чувстваш като котка, ще бъдеш котка и в очите на врага си. Ако се виждаш като жертва на проблема и на бедствието пред теб, ще бъдеш такава жертва. Ако се виждаш като лъв, ще бъдеш лъв и врагът ти ще се страхува от теб, защото лъвът от Юдовото племе живее в теб. Живее вътре в нас. Бог, обаче Бог не дава нещо, когато хората не го искат. Какво казаха старото поколение? Земя. Земя. Закони. Отлите. Робството. Земя. Те пренебрегнаха Божиите обещания. И когато те пренебрегнаха Божиите обещания, Бог ги пренебрегна тях. Бог ги отхвърли. Какво каза Бог? Те отхвърлиха моите подаръци. Те отхвърлиха земята, която съм им обещал. Какво казаха поколението? Не щем земя, земя. Котлите, робството, чесъна, праса, лука, картофите, ей това е, Господи, това искаме. И Бог каза, нямам благоволение в това поколение. Много християни в наши дни живеят по същия начин. Материалното, колата, жилището, още един етаж горе, таманска стая. И какво ли не е? Бог казва,
Така да се каже, аз го разбирам, Бог ти слага печата, нямам благоволение. Както комунистите слагаха печат неблагоразумен и ненадеен, така и Бог ти слага печата, нямам благоволението ти. Нито там. Какво беше за старе, за новото поколение? Те трябваше да се бият и да воюват, за да може Бог да им подаде. Ние трябва да се научим да плащаме цената. Като говоря за бой, не означава да не ме разбирайте погрешно. Не казвам да сложим чифте пищови и да тръгнем да гърбиме насам натам. Хората не са нашия враг. Правителството, политиците също не са нашия враг. Банките също не са нашия враг. Нашия враг е алчността. Наш враг е алчността в хората. Това е нашия враг. Затова трябва да се научим да имаме менталитета на войници. Не случайно в Словото се говори за Божието всеоръжие. Защо Бог ще го казва за това всеоръжие, ако реално няма да ни го дава ние да се бием? Има за цял комплект Божие всеоръжие, от главата до петите. Но истината е, че ако не воюваш, истината е, че без да воюваш, истината е, че без да дадеш всичко от себе си, истината е, че без да платиш цената, никакво наследство, никаква обещана земя и никакво решение на проблема си и на болестта няма да видиш. Това е истината. И интересна е истината, да го кажа така, старото поколение бяха по-напред много християни. Ще попитате защо? Защото те знаеха, че знаеха, че без да се бият, няма да получат наследството. Те знаеха, че знаеха какво има в обещаната земя, че там има великани. И че като се изправиш пред великаните, не можеш да мъркаш като котка, защото ще те изядат. Като се изправиш пред великаните, не можеш да кажеш баааа, защото ще те спрускат. Не можеш да подложиш главата и да кажеш давай. Не, когато се изправиш, трябва да воюваш. Трябва да влезеш, да се биеш, да окупираш, да завладееш, да превземеш, да дадеш всичко от себе си, да платиш цената и тогава Бог ще ти го даде. Слава на Бога! Чувал съм една приказка, че Господ дава, но влушар не вкарва. Тя естествено не е християнска, няма нищо библейско в нея, но аз ще ви кажа нещо друго. Господ дава на тези, които са готови да платят цената. Господ дава на тези, които са готови да дадат всичко от себе си, за да постигнат дадената цел. И аз ви насърчавам да бъдете мотивирани да се борите и да вярвате в целта и желанието, което имате, да платите цената и Бог да ви го даде. Защото много християни не правят нищо. Стоят си в старото, правят едно и също и резултата е нулев. Глупост. Това е пълна глупост. Глупост е да стоиш в старото, да стоиш в едно и също, да не правиш нищо, да няма резултат. И ти пак да си стоиш в същото и да кажеш, ами, какво бе, сега с това съм напълнал, на то работа, на такива неща, я по-добре си стоя и нищо не става. И после следва това. Къде си Боже? Защо не идваш, Господи? Защо не ми го даваш? Защо не ме благослови? Боже, защо не го направи? Абе, Господи, ти това къде си? Защо не ми помогна? Аз знам къде е Господа, ама не знам къде си ти. И като накрая, като насърчително, трябва да се бием. И това е целта, това е и с тези свикове. Бог иска да ни научи да воюваме и да не оставаме. Защото аз казах, ако стоиш в старото, няма да постигнеш абсолютно нищо. Но ако наистина се бориш за това, което вярваш, ако наистина се стремиш, уповаваш на вярата си, ако наистина дадеш всичко от себе си да постигнеш целта си, ако наистина платиш цената, Господ ще ти го даде. Слава на Бога!
Господ ще те посрещне в твоята вяра. Както аз бих си протегнал ръката, така и Господ те протяга и чака да ни посрещне в нашата вяра. Слава на Бога!